Има продължение да прекратим разискванията. Който е съгласен, може да гласува чрез системата за електронно гласуване. За прекратяване на разискванията са гласували 22 съветници, против и въздържали се няма. Прекратихме разискванията, подложим на гласуване предложението, което е по член 27, а не 4, не 5 взема сена, поименно чрез системата за електронно гласуване. Може да гласувате. За са гласували 23 съветници, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Продължаваме с втора точка от дневния ред. Предложение 00421 от 8.2026 до процент кмет на община Видин относно упълномощаване на представител на община Видин за участие в заседание на Общото събрание на Асоциацията по водоснабдяване и канализация на обособена територия, обслужвана особено водоснабдяване и канализация в ООД град Видин. Постъпи предложение за прекратяване на разискванията. Моля, който е съгласен да прекратим разискванията, да гласува чрез система за електронно гласуване. С 24 гласували за, няма против и въздържали се, прекратихме разискването. Подлагам да гласуваме предложението, което е по на член 27, не 5 взема сена, поименно чрез система за електронно гласуване. Резултат от поименното гласуване е за се гласували 20 съветници, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Продължаваме с трета точка от дневния ред. Предложение 00423 9.2026 година до цялото кмет на община Видин относно кандидатстване процедура чрез директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ в подкрепа за интегрирано градско развитие. 40 градски общини в програма развитие на регионите в период 2021-2027 година. Току-що постъпи предложение за прекратяване на разискването, който е съгласен да прекратим разискването и да гласува чрез системата. За са гласували 25 съветници, против и въздържали се няма. Прекратихме разискването. Предлагам да гласуваме предложението по реда на член 27, алинея 4 и алинея 5 взема сенат, поименно чрез система за електронно гласуване.
За са гласували 26 съветници. Няма, въздържали се няма, предложението се приема. Следващата точка е четвърта. Предложение 00420 от 2026 година от доктор Ценков, кмет на община Видин, относно стартиране на процедура за предоставяне на безвъзмездно право на управление на община Видин на архитектурно-строителна недвижима културна ценност с категория национално значение, публична държавна собственост. Калин Виденов, господин Николай Виденов. Добър ден, благодаря, господин председател. Господин кмет, какво смятате да правите с тази крепост, защото тя беше взета още в 2017 година за период от 10 години. До година изтича, виждам, че много бързате. Не знам дали е правилно да бързате, може би следващия кмет да не иска тази недвижима културна ценност. Сега би трябвало срока изтича до година, да видим кой ще бъде следващия кмет, който прецени какво да прави. Първото, което е. Второто, което е, вие нищо не направихте за 8 години. Вашият мандат, като сте се руши. 24-та година имаш отпуснати 300 000 лева целево от Министерството на културата за изготвяне на проект. Няколко пъти задавам въпрос, какво се случва с този проект. Отговорите са много плончеви, изобщо не са ясни. Информацията, която имам аз, че парите са изгубени. Някакви проекти са били внасени в общината. Доколкото знам в Инкана, имат между 8 и 10 страници предписания за корекции. Докъде е стигнало всичко това? И смятате ли вие, че сте способни и кадърни да изготвите такъв проект, за да не падне крепостта, защото знаем 23-та година рухна един от бастионите. Благодаря. Благодаря, господин Виденов. Той желаещ. Постъпи предложение за прекратяване на изискването. Моля, който се съгласи да прекратим изискването, да гласува чрез системата. За прекратяване на разискването са гласували 20 двама, въздържали се няма, прекратихме разискването. Предлагам да гласуваме предложение за член 27, а не 4 цена, да минем чрез системата за електронно гласуване. Обявявам резултата за. Са гласували 24 съветници. Против един, 3 се въздържали. Предложението се приема. Продължаваме с 5 точка от дневния ред. Предложение 00419 от 5 юни 2026 година до Център на община Видин относно допълване на решение номер 54 взето с протокол 4 от 2026 година общински съвет. Имате думата за предложение за система.
Както току-що постъпи предложение за прекратяване на разискванията, който е съгласен да прекратим разискванията, да гласува чрез системата. За са гласували 30 съветници, против и въздържали се няма, прекратихме разискванията. Подлагам на гласуване предложението, като реда е член 27, не 3 от земесина, явно чрез системата за електронно гласуване. За прекратяване на... За предложението се гласували за 30 съветници, против въздържали се няма и то се приема. Следващата точка е 6. Предложение 00420 от 2026 година на община Вино относно промяна на мястото за поставяне на социалната услуга дом за стари хора и преместване на потребителите. Имам предложение за прекратяване на разискването, моля да гласува посредством системата за електронно гласуване. За прекратяване на разискването са гласували 27 съветници, против и въздържали се няма, прекратихме разискването. Предлагаме да гласуваме предложението, като реда е член 27, 4, 5 от земесина, поименно чрез система за електронно гласуване. Гласуването за са гласували 30 съветници, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Точка 7 от дневния ред. Следващото предложение е 0417 от 3 юни 2026 година от община относно даване на съгласие от Общински съвет Видин за разрешаване на одобряване на проект за изменение на ПУП, план за регулация и застрояване на път в посока поземлен имот с идентификатор 10 977 507 359 кадастралната карта, кадастралните регистри на град Видин, урегулиран в едно римско, квартал 516, планове квартал Нов път, град Видин, община Видин, на основание на член 134, една точка 6 от основанието. Имате думата, колеги, са предложението. Има предложение да прекратим разискването. Моля, който е съгласен, да гласува чрез системата. За са гласували 29 съветници, против и въздържали се няма, предложението се приема.
Подлагаме на, т.е. прекратяването на разискването е гласувано. Подлагаме да гласуваме предложението, като бъде член 27 на линия 4 на 5 взема сина, поименно чрез системата. За са гласували 28 съветници, против и въздържали се няма, предложението се приема. Продължаваме с последната точка на дневния ред. 8. Заповед номер РД 25-00-11 от 8 юни 2026 година от Насен в областта на управител на област Видин относно връщане за ново обсъждане в частта точка 3 решение номер 109 за протокол номер 5 от 28 май 2026 година от Общински съвет. Докладна с номер 00443 от 11 юни 2026 година от доктор Ценков на Община Видин. С цитираната докладна ни се предлага да пуснем поправка на очевидни фактически грешки в точка 3 от цитираното решение. И от колеги са предложения. Постъпи току-що предложение на прекратим разискването. Моля, който е съгласен с това да гласува чрез система. Резултатът е за прекратяване на разискването, са гласували 30 съветници, против и въздържали се няма, против и разискването. Подлагам на гласуване току-що цитираната докладна, с която ми се предлага да поправим очевидна фактическа грешка. Моля, който е съгласен с предложението, което ни направим с докладната, да гласува чрез системата, като член 27 или 4 или 5 вземи сина, поименно чрез система за електронно гласуване. За са гласували 27 съветници. Против и въздържали се няма. Предложението направено се докладна да се приема. Това беше последната точка от дневния ред, поради което закривам днешното заседание на Общински съвет. Винаги пожелавам да всички. Само